Привет, привет, драги ми сме курховци, тук баба ви Яга. За тия, които му позабравиха, изчезнах малко от терените и дигиталното пространство. Просто имаше доста по-добри неща, които се случиха в личен план. Както един приятел обича да казва, баба да стане баща, това беше невероятно. Еми да, но те хората опитват и мъже да забременят. Надявам се да не се случи това. Съжалявам, трябва да сме политически коректни. Не винаги успявам, но живи и здрави. Такъв е живота. Странни времена живеем. Така, тук съм да ви запозная с идеята на един от моите приятели Марто и съответно получих един много як подарък от него, а това е лимитираната серия преди няколко дни, че пуска нова линия висококачествени топчета, които да задоволят всяка една нужда. Първоначално бях леко скептично настроен, викаме, бро, то топчета има, нали, добри и лоши, нали, кой каквото си избере. И като цяло му запозна с идеята, която в последствие доста ми хареса, минал през доста перипети. Има три разфасовки, 0.28, 0.30, 0.32. Като в всяко едно от шишенцата съдържа по 3600 топчета, което само по себе си 0.30 0.32 излизат над 1 кг. Може да си направите една сметка на калкулатора веднага, докато върви даже още видеото. А през това време аз мисля да направя някои тестове в къщи и отделно на терен. Да видим Марто дали е постигнал резултата, който е искал от това, което ми разказва. Да вървим! Уважаеми приятели, теста, който мога да направя в домашни условия е да смачкам едно топче с клещи. Ако то е лепено от две половинки, т.е. то е некачествено. Хубавите топчета са ляти и трябва да се раздробят. Сега да видим. Да, от топчето се отчупиха парченца и се раздроби. Това, което и очаквах. Тома неверни. Да проверя още едно. И както виждате, топчето се е счупило с неправилна форма. Не е лепено. Това е теста, който мога да направя в полеви условия, така че самия материал вече няма как да го тествам, но изработката на топчета със сигурност е лято, не е лепено от две половинки. Имитираната серика, пак да се похваля, от моя приятел Марто. Днес сме тук, вече на терен, с един от най-добрите ми приятели, както в живота, така и в Airsoft-а, Сянко. От тази група. Благодаря. С него много хората, които ни познават, сме големи фенове на репликите, колекционери и обичаме да имаме най-новите реплики и тези, които привличат вниманието, така да кажем. И по-екзотични. Разбира се, благодаря за корекцията. След малко ще ви покажем с какво ще тестваме топчетата на Марто, за да видим дали ще покажат такива добри резултати. А сега е време да преминем към същинската част. Първи тест, край так. Вектор. Добре. Umarex MP7.
Давай. Трети тест GHK G5. Моят любимец Tokyo Marui AKH. Пети тест GMG Levar 15. С Taran Tactical Sand Viper. Добре. Минаваме на последния тест. Това е ICS PDW9, една от най-претенциозните реплики. Причината е, понеже е след фул тунинг и сме с CEF 601. Вече първата CEF сменихме, защото малките топчетата много засядат и ако са кофти топчетата ми правят проблем на CEF-та. Първата замина, вече сме с втора, така че нека да видим с новите топчета. За себе си направих преценка, че бих използвал тези топчета с най-голямо удоволствие, че няма Янкича. Така че оставам в ваши ръце, вие да прецените дали си заслужават. Очаквам от вас да споделите мнение долу в коментарите, обратна връзка, да свирим часовниците, дали и вашето мнение е такова. Пех момчета, се видим на терен.